Здравейте, машини! Аз съм Дон Вратар и вие сте намирате в коледното издание на Checkpoint. Светли празници на всички от вас. Надявам се да сте имали време за вашите близки, вашите роднини, но сте имали време и да си почините и да разцъкате някоя игра. Това е нашия специален празничен Checkpoint, който се казва Вашите митове и легенди и легенди и легени и легенди за компютрите. Защо казвам вашите? Защото преди няколко седмици дори месец вече стана, направих сегмент, който беше кръстен митове и легенди за компютрите и вие отдолу написахте коментари, мнения и аз избрах няколко от тях, които така да вкарам и да го кръстим вашите, защото това е вашето мнение и още неща да благодаря, че сте винаги толкова активни. Сега, първи е, мога ли да сменя течността на водното с ракия? Тази хубава праскова на ракия наистина е страхотна за пиене, но аз имам една още по-добра и това е индийската ракия Кайоно Фени. Както виждате, всичко много подробно е изписано като съдържание, какво има вътре. Наистина индийците държат на така пълната комплектовка на ракията. Да, машини, тази ракия може да замени неприятно изживяване или да направи пък незабравими преживявания, но при всички положения няма как да я смените за вашето водно хлаждане. Прекъсват водните хлаждания обаче е хубаво, когато имате особен резервуар, на всяка една година вие да подменяте течността с дистилирана вода, т.е. да смесвате цвета, който имате с дистилираната вода, за да удължите живота на вашето водно охлаждане. Пак казвам, изключително го препоръчвам, когато говорим за къстъм такова. Махам ракията от кадъра, защото ми се струва доста така пивка и минаваме към мит номер 2. Когато апгрейдваш машина, е препоръчително хубаво да подменяш своето захранване. Виждате този пич, който доста машини е апгрейдвал до 2008 година, а от тогава не се е изпирал. Как да кажа? Ако гледаме от гледна точка на лафа, вържи си попа да ти е мирно селото, директно извадено от ваш коментар, това е един добър лаф, но не важи за компютрите. Машини, когато апгрейдвате най-често вашия процесор и вашата видеокарта, то тогава стигаме до извода дали трябва да си сменяме захранването. В повечето случаи това не е необходимо, но така или иначе винаги имайте предвид, че трябва да имате малко отгоре като мощност. Защо? Защото в днешно време много лесно може да клокнем нашия процесор, използвайки софтуери като Ryzen Master, използвайки софтуери като MSI, Afterburner, Tweak на Asus и така нататък. И когато ние решим да апгрейднем съответно нашия процесор и видеокарта, то тогава те започват да дърпат малко повече ток. И ако при нормално състояние захранването ни стига, то може би тогава няма да ни е достатъчно. Така или иначе, стига захранването ви да е абсолютно окей, т.е. да не ви е дал признаци, някаква миризма, защото както обичам да казвам, някои хора имат вкус, други имат мирис, така че стига да не сте усещали такива миризми, то може да си го пълвате с кеф, стига то да ви покрива изискването на процесора и на видеокарта като ватове. Минаваме към мит номер 3, или не мит номер 1, че ако купаеш криптовалути, компютъра да дърпа много ток. Една такава гейминг машина, първо че е грехота да я използвате за копане, моля ви, не го правете, наистина, нека гейминга да си е гейминг. Но нека да погледнем и малко по-сериозно темата. Когато компютъра копае, реално видеокартата му работи на 100%. Вентилаторите се въртят на 100%. Това води до максималната нужда от мощност, максималната консумация, която тя поема. Което не е, когато тя хвърля към захранването. Това не е проблем. Когато вашето захранване реално покрива нуждата на видеокартата, все пак тогава говорим и за по-ефективно захранване, 80+, именно в този случай ни трябва такъв сертификат. Когато обаче картата ви работи постоянно на 100%, нещо, което не е нормално, когато я ползваме за гейминг, то тя дига много висока температура вътре в кутията 1, става много шум на 2 и тези вентилатори се износват. Така че машини, наистина не използвайте вашата видеокарта за копане. Тя тогава ще дърпа много ток, но това няма да е проблем за вас. Реално машините за майнинг и риговете, така наречените, връзват повече от една видеокарта към захранването и наистина оттам идва нуждата за ток. Първо,
1 плюс 1 плюс 1 плус 1 плюс 1 плюс 1 ви е 6. 6 такива карти по 200 вата, постоянно ви е 1200 вата. Тогава ви трябва толкова мощно захранване. Нека гейминг да си е гейминг, десктоп машината да си е десктоп, а този, който връзва и слага видеокарти като филийки, нека да си копа и да е жив и здрав, да не смесваме миньорите и геймерите. И мит номер 4, любимият ми мит, а това е, че AMD са печка. Да, това е вашия процесор. Представете го пак, печка. Ако това е вашия процесор, то вие определено сте си купили нещо от някоя верига за бяла техника, а не процесор. Този мит обаче излиза, въпреки че не влязва в борщото пространство доста отдавна, той произлиза от две неща. Един клип на Intel, в който те пържат жълтък от яйце върху процесор на AMD, след това става бурен скандал в щатите по тази тема, и две, на времето, когато Intel и AMD се борят кой първо ще извадят двоядърния процесор, Intel правят една реклама, в която казват, не ви трябва два вентилатора за един процесор. AMD ги съди, те прибират 2 милиарда, но така иначе те не стигат за развитието на развойната дейност на AMD и те не успяват да реализират нататък своето доминанство. Нещо, което обаче 2019-та не е така. AMD са предпочитаната марка сред геймерите. Ryzen 9 3900X доведе до нещо невиждано в Япония. Не опашка за суши, а опашка за Ryzen 9 процесори. В днешно време е по-трудно да откриеш бирата болярка в Търново, отколкото да откриеш Ryzen 9 3900X процесор, леко с намигване към хората от град Велико Търново. И снимка 5, която ви показахме, демонстрира наистина какво представлява в днешно време един процесор. Далеч не е тази приятна печка, която е отзад. И разбира се, мит номер 5, а това е, че възможно е две видеокарти да работят в един компютър. Различни видеокарти. Виждате една MSI-ка и един Devil на марката PowerColor, сложени на това прекрасно дъно на Gigabyte. Отговорът е да, но тук дато има различни измерения. Първо говорим за SLI режим при Nvidia, когато имаме две еднакви карти, които поддържат SLI режим и те са свързани с свръзката, наречена SLI. Crossfire, също нещо, но при AMD, две еднакви карти имаме и там. Най-новото NVLink, което го има при RTX видеокартите на Nvidia, хардуерната връзка, нещо много по-добро и нещо все така ненужно и все още ненужно и не знам дошло кога ще е нужно това нещо у нас, геймерите, ама го има. И разбира се, отговора на въпроса, а това е, че различни видеокарти могат да съществуват в компютър, но те трябва да се ползват за различни дейности. Примерно, с едната геймваш, цъкаш, с другата кодираш. С едната цъкаш, с другата правиш видеообработка. Тоест, две еднакви видеокарти, тоест две различни видеокарти, но за различни също дейности. Това е възможно. Тук обърнете внимание, че първо трябва да имате предвид колко мощно е вашето захранване и разбира се, PCI експреса, на който сте го вързали, колко линии и дали съответно няма да ви направи проблем вашата видеокарта. По 16 е за видеокарте. С това аз приключвам митовете и легендите. Обявявам последния чекпоинт за годината. Свършен! Отварям си аз ръкийката и ви желая весело посрещане на 2020 година. На здраве и до нови срещи с чекпоинт и Дон Брутар. Ударете кампанката, убийте бутона от лайка, от лайк, пийте чай с лайка и бъдете все така част от GPT семейство. До скоро, чао-чао!